Много хора ме питат какво точно работи в това LA. Само се мажеш по цял ден с алоe вера. Вижте сега, не е само мазане, има и пиене. Но преди да си помислите нещо друго, говоря за геловете за пиене. Те са ми по-верни от бившите, защото поне не ме изоставят. Късате сериозно, трябва ти стратегия, воля и най-вече способността да обясниш на леля си за 100-тен път, че това не е пирамида, а геометрично правилна структура на успеха. Почти като Айфеловата кула, но с парфюми и гелове. Нещата за Мерцедес, тя е реална. До тогава обаче моята сегашна кола е гордо LR издание. Вътре мирише толкова хубаво на мостри, че кап не спират да ме питат какъв парфюм използвам.